Награди получиха и заместник-министрите Атанас Запрянов и Станимир Георгиев, началникът на Военно-медицинска академия, генерал-майор професор Вентислав Мутавчийски, военнослужащи и цивилни служители от Министерството на отбраната и Българската армия, както и преподаватели от Военната академия Георги Раковски. В своето слово, министър Тагарев отбеляза, че проблеми в системата на отбраната ни има, но вече има и воля за тяхното решаване. През годините разбирането за необходимостта от армия, какво трябва да прави тази армия, беше загубено в най-различни или почти всички политически конфигурации. И това доведе до много сериозни проблеми, но към днешния ден вече това разбиране се завръща, да не казвам, че се е завърнало. Създадени са условия за ускорено развитие на отбранителните способности, повишаване на статута на военнослужащите, бързо превъоръжаване. Дали това е достатъчно, може да си говорим тук с дни. И аз съм съгласен, че не е напълно достатъчно. Трябва да се търсят допълнителни мерки. Но съм длъжен да отбележа, че към днешния ден България стои най-добре в НАТО. От целия процес. Днес стоим най-добре, имаме уважението на нашите съюзници, имаме разбирането за проблемите, много от тези проблеми са общи или сходни, ние търсим заедно решение на тези проблеми и имаме в някаква степен заслугата, но в много голяма степен щастието да бъдем част от този най-мощен политико-военен съюз в историята на света. Веднага след като получи наградата си от министър Тагарев, началникът на отбраната адмирал Емил Ахтимов заяви, че българската отбрана се нуждае от инвестиции и грижа за хората. Когато ние военните казвахме, че се променя обстановката по сигурността, че са нужни инвестиции в отбраната, че са нужни грижи за хората, като че ли не бяхме чути. Започна войната в Украина. На фона на тази трагедия имах надеждата, че най-после фокусът ще бъде поставен върху българската армия. Върху изграждането на така критично необходимите способности. Още пазя тази надежда и благодаря на хората с пагони, които въпреки обстановката, недоимъка, непълнението продължава да правят така, че да изглеждаме достоен съюзник. Сред отличените бяха и военнослужащи от 101-и алпийски полк, които преди дни оказаха помощ на граждани, изпаднали в сложна ситуация, застрашаваща здравето и живота им.